Чести почитания, аз съм Никола Николов от Данджон България и за мен изключително удоволствие да ни гостува легендата на българския телевизионен ефир Ники Кънчев. Благодаря, Никола, благодаря, Дан, благодаря, Джон. Да сте живи и здрави всички. Добър ден на всички в Пловдив, добър вечер или добро утро, когато ни гледате. За мен е изключително удоволствие да разбера, че сме една зодия с него и ще си говорим за мода, за изкуство, за култура и общо взето за всичките интересни неща, които вълнуват всички. Да, колега, и може да кажем, че сме една зодия и нашата зодия е елегантни. Нашата зодия е Данджон. Благодаря. Пипнат си в Данджон, нали? Разбира се. Какви цветове обичаш? Тъмно-синьо, тъмно-зелено, земни цветове. Предимно. Вие? Аз обичам цветовете, които ме обичат. Червеното, защото съм от ЦСК. Но много екстравагантно да се поява в ефира на BTV с червено. Нали? Така че тези същите цветове, особено синьото, светлото. В Стани богат осветлението е по-тъмно. Да, мисля, че това са моите цветове. Също синьото, бялото, някъде черното. Както знаеш, Никола, аз съм голям фен и на музиката и някои от стиловете на музиката също се влияе на моето облекло, но по принцип гледам да съм спортно елегантен. Това, в който си ти, да кажем една идея повече ми отива на твоята възраст, отиваше. Ето ти имаш дори гривна, виждам. Това, така. Обичам такива също аксесуари, които подчертават твоята индивидуалност, разбира се. А и израснах в едно поколение, в което костюмарът беше равно на дървен човек, на някаква организация, комсомол, партия, всички трябва да си, нали, и това ме вбесяваше и дълго време, също, нали, и косите. Дълго време ходех с дълга коса, а дори в началото на Стани богат бях с дълга, но на екрана не обичат дългите коси, леко изглеждат такъв нечистоплътно, радиш. Затова се премодулирах в време, или може би усъвършенствах с течение на времето и намерих този образ. И между другото върви и меме, който можеш да пуснеш, че от Симпсън той пораснал и вече Чичко, а аз от Чичко преди 20 години, сега съм свалил 20 надолу. Така че и това има значение, всичко има значение в нашата професия, духът, твоят да си добър човек, това да ти личи, дай Боже, хората го разбират, защото пътувам много из България и виждам колко хора докосват това предаване. Разбира се, не толкова заради мене, заради въпросите, интересните въпроси, които им задаваме, заради участниците, но аз съм щастлив да управлявам този кораб толкова дълго време. До година ставаме на 25 години. 25 години Стани богат в България. Така че облеклото наистина е много важно и разбрах, че хубаво е да си интересен, да отидеш на един коктейл различен. Дори, защото знам, че занимаваш, здравейте, знам, че се занимаваш с реклама и си рекламист. Имам приятели, които изглеждат по-нестандартно, за да впечатлят. И питах, Радо, да, няма да казвам, той е известна фамилия Радо, защо си и така? С една много интересна брадичка. Той каза, Ники, и те очакват да видят човек, който ще им даде различен от тях. Човек, който ще им даде идеи за техния бизнес, за тяхната реклама. Така че в основата на нашия разговор наистина ще бъде модата и личността, но ева на италианците. Не защото сме тук при Данджон. Италия, стила им, марките, брандовете, как ги изграждат, с колко любов, от години. Те са царе на модата по целия свят. Те и до някъде французите, но в Италия всичко свършва и започва с Италия. Тая марка си струва, така че не случайно аз съм тук. Мислих си за модна икона, престижната награда. Да, имам я и благодаря много на Академията за мода. Като подразделение на Академията за мода, аз съм член на Академията вече 30 години, 33 години, заедно с професор Любомир Стойков, уважание. Той раздава тези модни награди и преди 4-5 години имах възможността да я спечеля, удоволствието, държа си я на видно място. Нали, не се превъзнасям, защото наградите, хубаво човек да получава награди. Знаеш, един мой приятел Сашо Жеков, който правеше списание Егоист заедно с другия ми голям приятел Ивайло Нойзи Цветков, да, Сашо има една фраза: готино е да си важен, но по-важното е да си готин. Така че, нали, впечатляването не трябва да...
се вземеш много насериозно, когато чак модна икона, нали, наистина не съм, но са факт. Това е един знак, че вървя по пътя, че зрителите вечер искат да ме видят в тая форма. И го оценяват. И го оценяват това нещо. Има много за и против белите маратонки, с които се появявам в Стани богат. Защо против? Против които и те искат класическо предаване, класическо облечен воден, черни обувки. Този знак се появи при мен с завръщането. Помня, да. Да, се завърна, господин Билал водеше предаването, направихме тази смяна и аз и продуцентите решиха нещо да имат някаква закачка. Белите кецове, както се вижда, ето тук, белите кецове са супер на мода. Това е много, много готино и реших да бъда с тях. Така че модата ме преследва активно дори дори когато не искате. Да, дори когато не искате. Помня, вие ще ми кажете дали това беше слух или не. Да. Може би първите предавания на Стани богат, имах приятел, който работеше в София или нещо от сорта и казваше, че тогава на една модна марка, няма да изпоменам името, но сега рекламното лице е Мац Микелсън. Тогава вътре на етикета пише, че е направено специално за Ники Кънчев. Имало ли го този момент тогава? Има го, да, сега да не споменаваме други марки, но сега имам ризи, в които има моята анаграма, да, инициалите, от тук отвътре в сакото, чак до бельо не сме стигнали, но имаше такъв момент. Марките, вижте, когато започна Стани богат, доста хора знаеха какво да очакват, защото предаването беше вече гледано в Англия, в Германия и особено бизнеса, колите. Хората, които движат подобни магазини, те знаят и силата на телевизията, и силата на отделния водещ, така че имал съм такива случаи. Сега, време е за въпрос за първа сигурна супа, както обичате да се изразявате. Да, така е. Имам един цитат. Но и аз ще питам нещо, Никола. Чудесно, с удоволствие ще отговоря. Втора мечта, която ще си изпълня днес. Едно е да си говоря с Ники Кънчев, друго е да ме пита нещо Ники Кънчев. Давай. Така че, цитатът е следния. Късмет. Колко пъти съм го имал? Част от късмета е да познаеш кога ти е дошъл късметът. Откъде е цитата? Това е произведението, което свършва с фразата "Ти можеш". Джон Стайнбек. Това е кръстникът на моето радиопредаване в Дарик, което се казва "На изток от рая". Аз го кръстих "Купон на изток от рая", защото 90-те години, когато го създадох, не беше много ясно къде е купона, нали, къде е на изток ли, на запад ли. Всички гледахме на този пусти запад, където идваха групите рока. Ние тук бяхме в края на географията, да не казвам на дупето на географията. Има и до сега един лав, че звездите са обратно на Слънцето. Те изгряват на запад и зарязват на изток. Нали? Така е. А Слънцето обратното. И тук идваха такива вече групи, нали, както и до сега продължават. Ед Ширан, може би единственият топ изпълнител, който дойде на време, нали, в България. Роби Уилямс позакъсня, но няма никакво значение. Създавайки моето радиопредаване, исках много да бъде нещо свързано с Стайнбек и с късмета, защото виж, късмета е нещо важно. Важно е да попаднеш в този магазин, но когато ти не си подготвен, когато не знаеш коя дреха да вземеш или когато си с чужденци и не знаеш английски или гръцки, само знанието, ученето или пък или спорта да направиш някакво постижение, точният момент на точното място, това е истинския късмет. Точният момент, точното място и да можеш ти да го... Разбира се, те не очакват от теб да направиш световен рекорд или да задвижиш тяхната фирма, но ти можеш да кажеш, да се представиш на готин английски, да кажеш, че си готов да се учиш, че, нали, когато започваше Стани богат, аз не съм имал телевизионни изяви преди това. Но те видяха в мен потенциала, точно така. Те видяха желанието, готовността за нещо подобно. Беше много сериозен кастинг. Някои от най-известните хора в България бяха на кастинг тогава. А най-известните сега. Смятам. Връщам се на този късмет. Това, което каза за точното място, ме връща при Ал Пачино и Any Given Sunday, тази мотивационната реч. Велика реч. Сантиметър по сантиметър. Игрището трябва да се взема сантиметър по сантиметър. Да. Всяка една неделя беше и продължава един основен филм. Много често съм срещал на тимбилдинзи западни шефове на компании, които я пускат. Да, и обясняват. Вижте сега какво казва Ал Пачино. Също ви го казах преди време. Ето.
стъпка по стъпка, терен по терен, инч по инч. Вие трябва да завоювате игрището. Между другото, така, имам друга любима крилата фраза, която е свързана до някъде с тази реч, и тя е, че ако си на стадиона, бъди на игрището. Има достатъчно хора за публика. Не обиждаме публиката. Публиката е 12-тия играч. Публиката са тези хора, заради които тези долу играят. И те трябва да си раздават сърцето тия долу. Но в по-широкия смисъл на думата, в житейският стадион, ако си на терена, ако си вече долу влязъл, трябва да играеш. Няма място за притеснение, за дали ще се справя. Естествено, кой се е справил от първия път? Никой. Естествено, аз съм имал и грешки, и лапсуси. Стартирахме в Румъния. Да, Стани Богат стартира в Румъния и слушайте, тук публиката, имаме два сектора публика. Тук публиката беше нашите играчи, които карахме от България, които или са играли, или предстоят да играят. Сещай се в какво агрегатно състояние и в какъв зомби вариант ме гледаха, нали, как водя и как... Нали. Тук отзад стена румънци, които не разбират бъкел от моите напани за чувство за хумор. Напани. Не смятай първите предания колко съм бил дървен и така. И кой ме спаси? Тези румънци. Да, те познаваха шоуто. Там си имаше румънското шоу. Те бяха толкова, че те виждаха как аз се играя, как реагирам, кога искат джокер, какво. Просто по лицето ми, нали, по интонацията ми, те станаха моя отбор. Браво. Направо това е много интересен пример. Тоест, човек дори заклещен в някаква ситуация трябва да... А от мен се искаше да дам предаване ниво нова телевизия. Нали? Тоест, това е... От старта стана хит. От старта. Такива суми 5, 10, 20, 100 хиляди никой не беше раздавал. България дълго време и до сега се раздават книги. Нали? А Стани Богат превърна знанието в, както обичам да казвам, в олимпийска дисциплина. Когато Мария Гроздева взима златен медал или любимата тук, понеже сме в Пловдив, Стефка Костадинова, тя взима 50 хиляди, сега мисля, че им дават 100 хиляди или там 150-200, но дават нещо. Тоест държавата им дава, ние даваме същите пари, ако победиш играта. Стефи е победила играта, скочила е 2:09. 34 години по-късно. Да. Вторият на мисли... Коя ти е любимата сфера? За да ти измисля въпрос, защото мога да... Слушам. Коя ти е любимата сфера? Сфера като... Област, да те изпитам. За Италия нещо да поговорим? Не, нямам. Нямаш любима сфера. Отказваш се? Не, напротив. Отказваш се от моя въпрос. Напротив. От предизвикателството. Напълно съм отворен към това въпрос. Добре. Слушам. Поне се намираме в италиански магазин. Кой град се смята за родина на съвременното банково дело? Така, както познаваме банките в момента. Нали? Венеция. Отговор А. Мръсник. Венеция. Отговор Б. Флоренция. Отговор С. Рим. Понеже Дан Джон е от Рим. И отговор Д. Милан. Помисли. Ще помисля. Искаш ли жокер помощ от водещия? Мога да кажа само. Кога се е появила първата банка? Мисля, че и нашите зрители, това е въпрос към вас. Кога се е появила първата банка? 600 и която година? Коя? Добре, как е изглеждала първата банка? Дали било офис, дали било така със светлини? Е изглеждала такова нещо. Банка, което е от италиански маса, което в еврейските гета, които са били единствените... И до сега банка на български е чин. Да. На коя банка ще седнеш, питаме в университета. На руски също е чин. Добре, браво. Тоест, лихварите... Еврейските гета всъщност евреите са били единствените хора, които по закон са можели да дават кредити. Защото католическата църква забранява това нещо. Добре. И съответно целия Рим е... Италия, да. И тези хора са седели на пейки, банки, маси, са давали заеми. И това се случва в кой град? Венеция? Мисля, че Флоренция? Да! Венеция беше. Флоренция, медичите. Да, помня го, но в главата ми... Всички тези думи, които ти употреби, кредит е латинска. Сконто, лихва, всичко това и до сега са латински думи. Браво!
Никола, Благодаря. имаш право да задаваш следващия си въпрос. Толкова много години си се среща с страшно много хора, с изпълнители, рок-банди, идоли, какви ли не хора, които сте вдъхновявали. Коя е най-вдъхновяващата личност, която С удоволствие ще ти кажа. Една от най-вдъхновяващите личности е покойния Кирил Маричков. Това е човек, който ми е дал много, мой духовен баща, мога да кажа, приятел, по-голям брат, защото разликата ни не е много голяма. Кирил, така в последните години бяхме наистина големи приятели, обсъждахме песните му, тази песен на къде да завием, т.е. не съм му бил продуцент и да му давам мъкъл, но много се допитваше до мен. Дали една песен така да бъде, солото къде да бъде, разбира се, с най-близките до него, с Дони, с Славчо Николов, фундацията, с които обикаляше, но това беше човек с много страхотно чувство за справедливост, социална справедливост, виждаше кои са повече богати, отколкото трябва, кои са повече бедни, незаслужено бедни. Той искаше да има едно така, може да го наречем равенство. Много универсален, много ренесансов човек. Точно и убийствени текстове, убийствени песни. Това мисля, че един от другия ми голям любимец е Данчо Караджов от Сигнал. Това са, да имам техното уважение е наистина може би най-голямата награда. А да не говорим за хора от рода на Бон Джови, с които съм се виждал, Стивън Тайлър, които в една среща 5-10 минути, половин час, докато тече интервюто, съм успявал да им спечеля доверието, разбираш ли? Тико Торес от Бон Джови правих интервюто по телефона и той накрая ми каза: добре, Ники, ще се видим. А аз седа в Дарик Радио в една кабинка, той в Америка и казва: ще се видим. И аз му казвам: Тико, никога няма да се видим. Той: как няма да се видим? Ти си наш посланник в България. Ти пускаш Бон Джови. Аз виждам колко знаеш, ти знаеш повече за Бон Джови, отколкото аз. Аз му разказах, че съм се и виждал с групата. Бон Джови ми има интервю, снимка. Ти вика си нашия човек там. Викам: няма да се видим. Ма не бе, ние ще дойдем рано или късно. Викам: вие да дойдете така. И той вика: вярно ли така мислиш? И викам: да, така. Тоест, беше някакъв такъв много интересен разговор. Интимен. Да. Като каза Кирил Маричков, връщам се на може би най-известната песен на Щурците. Mm-hmm. Да се върнем на абитуренските. Ами да, прекрасно е, че и Кирил завършваше наистина с този химн на приятелството, с клетва какво би направил ти за приятеля си, какво той би направил за теб, кога сме приятели с някой човек, само по телефона или само да му честитим, а да не се виждаме. Зависи, това е много обширна тема. Особено сега в ерата на телефоните, където, нали, що да му звънна за рожден ден, може да му пусна на нещо, на съобщение на Viber. Абитуренски ми бал беше уникално изживяване. Как е бил Ники Кънчев? Нека първо кажа, че още в училище бях на тегач, отличник и всичко останало, което зубър, което просто ми вървеше училището и ме кефеше ме да уча. Разбираш ли, осъзнавах, че тогава поставям основите. Между другото, бях прият в английската гимназия в Видин, но аз съм от Червен бряг. Нали, ще стане дума малко по-късно какви хора роди този град, включително Карлос Насар, идеалният атлет. Нали, това момче живее на Горната улица в Червен бряг. Любо Нейков, актьора, Любен Дилов, баща. Изобщо това малко забутано градче. Бяхме определени трима приятели: Румен Пенков, Румен Драгов и аз да организираме музикалната част на бала. И сега слушай, това е Червен бряг, близо е Плевен. Плевен винаги си имал много интересни музиканти, като започнем от сегашните и Слави Трифонов, и Годжи, който е там учил, и Нина Николина учил в Плевенската, и Ирина Флорина оттам, Любо Киров. Любо Киров не знае. Служи Диана Експрес, Цецо Банов, барабаниста на Диана Експрес, Максим Горанов, китариста, човека, който прави речитатива на Дъжд, няма да вали, за Сухата земя. Да, сега се сещам. И ние отиваме една банда, тримата, да търсим Максим Горанов, да го каним да ни дойде на бала. Да, и той дойде. Той ни свираше на бала, Макс. С неговата банда тогава Deep Purple, Soldier Fortune, Highway Star, Uriah Heep парчета, изобщо.
Това съм запомнил целия бал. Иначе, нямахме Дан Джон или който и да е, имахме шивачи. Чичо Иван Пешака, ето виж, сещам се уникални подробности, той ми уши. Костюм класически. Костюма класически. Избрах си някакъв плат тогава, момичетата си шиеха рокли, нямаше готови рокли. Не знам, за момичетата не знам, но той на мен ми го подготви и тук ето истинския въпрос за теб, за Стани богат. Кой е най-дългият мускул в човешкото тяло и къде се намира? Като ти подсказвам, има връзка с Чичо Иван Пешака, нарича се шивашки мускул. Глутеус максимус. Или е близо до него? Не. Готови ли сме? Снимали сме. Тръгва от тука. Нали, царите шивачи мереха тука. Пипаха. Тръгва от тука и стига до тука. Сарториус 43 до 45 см. Окей. Шивашки. Това е за последна си Тогава имах работа по шивашкия мускул и имах дама, Русица Боева, бяхме много готини, много млади и много красиви и всичко мина много добре. Това са моите спомени. Дълго време след това го носих, но понеже влязох и в казармата, бях и постриган 0 номери, беше много нелепо. Тоест личеше си, че съм някакъв тип абитурент, който е излязъл от... Войник избяга от отпуск, който не трябваше да се вижда много. Soldier of Fortune, като каза и се сетих за моя любим приятел Стойчо, на който на нашата абитурентска аз и той трябва да изпеем тая песен пред целия випуск. Той свири на китара, аз ще я пея. Толкова ми се изпотиха ръцете и аз, целият всичко просто блокира. И втората част на втория куплет си я измислих, нямам никаква представа. Слава Богу, няма камера. Никсъм, предизвикам те да изпееш малко сега. Давай. Малко. Като дойде на гости в Дарик. Малко тогава... Дейвид Ковардел. Не. По-добре не. Има добри хора, които ще слушат и ще гледат. Няма да им го причинявам. Добре. Така, това беше модата от 80-те години, не беше върхът на сладоледа и после се появиха вече първите български много силни марки. Не помня, Руен ли, какви бяха там, ЦНСМ, в Червен бряг, мой роден град, имаше на ЦНСМ фабрика и тогава се появиха полото. Не знаехме какво е това поло, но почнахме да го носим. И аз не знаех. Тартонек започнах да му разбирам после в някакъв момент. Връщам се пак на 80-те години и тогава дрехите някакси изглеждаха доста по-стилни. Изглеждаха, казвам го все едно, че съм бил там, малко по-късно се включвам аз, но пък имам голяма романтика към този период. Дрехите изглеждат доста стилни. Липсват тия големи билборди, които сега повечето хора носят. Огромните марки. В повечето случаи хората приличат на Times Square с някакви брандове налепени целите. Мислих си да те питам, какво мислиш за тихия лукс, за това как материята е по-важна, кройката също? Една италианска фирма никога няма да сложи тук Дан Джон. Да. То е ясно. Облеклото трябва да те попита. Тебе да попиташ този пич, с какво си облечен? Много си елегантен. Нали? Не, някой път в шоу-бизнеса, любимия ни, аз имам свичър на Five Finger Dead Punch. Ама то е шоу-бизнес. Да, там е друго. Нали? Свичър, който е на групата, който си го купи. Това е друго. Който го показах и на тях и те се изкефиха. И това нещо показва принадлежност, нали? Както като ходиш на матч, дали си от ЦСКА, от Левски или от Ботев или от Локо, но тук има стил, тук има класа в тези дрехи, тук има години история, това е натрупвано, това не става просто така. Да. Изчистеност, по-опростено, съчетаване. Ние дълго време, признавам си, не можех да съчетавам добре цветовете. Научих се после. Никой не ни е учил, поне мен. В гимназията не сме имали част по дизайн или обличане, а то също е важно. По дрехите посрещат. Има ли си модна издънка в този ред на мисли? Не мога да сетам, едва ли. Издънката ми е, че както и дойдох при вас по къси гащи, вярно известна марка. На Scorpions. Да, вярно, че е известна марка. Някой път не ми дреме. Ходя по джапанки. Искам да съм свободен, искам да съм особено пък лятото на морето. Много често искат не автограф, но селфи. Аз, по-бански викам, не. След малко, те малки деца, викам, айде след малко се върни,
Тоест има си етикет, трябва да има и във всичко, но аз си почивам в този момент, аз искам да си почивам. И те децата, вау, може ли снимка ми? Има много известна снимка на Джеймс Хетфилд, която той седи пред един магазин с късите гащи и с джапанките и до него фен на Металика, който е с нали, full battle gear нали, за концерт на Металика. Какво би пожелал на хората, които сега завършват, на младите, на тези, които са бъдещето? Още веднъж казвам точката, от която аз стартирах, нали, един малък провинциален град. Без образованието, без този овчарски скок се прави с този прът, без този прът, нали, нямаше да мога да, когато нали, дойде късмета, кастинга за Станибогат, нямаше да съм готов. Образованието е изключително важно. Нека всички, които ни гледат в момента, децата и родителите му се знаят, че това не са пропуснати години в училище, че учителите, ще запомните най-строгите учители, да знаете най-строгите учители. Също така, ако има около вас деца с специални потребности, с увреждания, както използваме тази тъпа дума, помагайте им. Това са ви най-големите учители. Те деца ще ви научат на приятелство, на това да отвориш вратата, да го изчакаш до тоалетната да дойде, да го видиш какво е. Да, може да е досадно, може да е някой път различно, но това дете ще ви даде много. Това, което виждам все повече в моите хора в България, покрай дъщеря ми, която е на 16, че те наистина изграждат стил. Вече от малки вървят в правилната посока. Дали цяло черно, защото са срещу системата, или някакъв бунт, или тези леко разторбени нали, свичери, маратонките, които всяко момиче. Викам, тате, стига с тия маратонки, давай вече нещо по-мадамско. Не, това да. Така че всяко поколение си знае за себе си, но би ги посъветвал да държат на външния си вид. Това е изключително важно нещо. Да говорим за колко да струва един дезодорант, парфюм, ти си между хора, трябва да влезеш, трябва да си, ти цял ден си в офиса, извинявай, някой да ти се мота, който, нали, не е год. Това не е определящо каква работа вършиш и колко си талантлив, обаче това е част от... Ние живеем заедно. Себеуважението. Да. Аз бих добавил да бъдат елегантни и осъзнати. Точно така. Успех на тебе, Никола, и на Добър час, и на марката, и на подкаста, и на всички повивчани. Благодаря.